Така, зачитам окончателния текст на решението. Окончателният текст на решението. На основание член 21, алинея 1, точка 11 от ДМСМА, член 19, алинея 3 от Закон за устройство на Черноморското крайбрежие, във връзка с член 127, алинея 3 от ЗУТ и по предложение на смета на община Варна с изходящ номер РД 12006706ВХ, наклона на черта 15 юни 2012, Общински съвет Варна съгласува окончателен проект на общ устройствен план на територията на община Варна и план схема на комуникационно-транспортна схема за територията на община Варна, правила и норми за прилагане на общ устройствен план и предлага на Националния експертен съвет по устройство на територията и регионална политика да приеме и на министъра на регионалното развитие и благоустройството да одобри общия устройствен план на град Варна и община Варна, правилата и нормативите за неговото прилагане и план схема на комуникационно-транспортна схема към ОУП със следните препоръки. В частта на общия устройствен план, частта от местностите Салтанат, Горчивата чешма и Долна Траква да се обособят като устройствени зони за градски паркове и градини и градини за широко обществено ползване с код ДП, като в тях отпаднат обособените устройствени зони ОО, ОД1, ОД, ОК1, с изключение на терени. Теренът за общинска логопедична детска градина като устройствена зона за обществено обслужващи дейности ОО, а в план схема детски заведения същия да се означи с пиктограма за, нова детска градина. Имот, собственост на Министерство на отбраната, като същата територия се обособи като устройствена зона за обществено обслужващи дейности и озеленяване в съществуващи урбанизирани територии за изграждане на зоопарк, като в схема на зелена система се посочи с пиктограма, се посочи с код ТЗСП, като в зелената система се посочи с пиктограма за зоопарк. Частният терен на територията на местност Салтанат да се запази като устройствена зона за обществено обслужващи дейности ОО, а в план схема детски заведения същия да се означи с пиктограма за нова детска градина. Територията на ботаническа градина да се обособи като устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване за ЗП. Да се отстрани техническа грешка при определение на устройствения статут на поземлени имоти съгласно писмо на министъра на регионалното развитие и благоустройството за имоти, включени в градски паркове и градини за обществено ползване ЗП, като устройственият статут бъде приведен в съответствие приетия от Националния експертен съвет предварителен проект с подробен устройствен план. Да се отбележи в приложение 1 към член 2 или 2 на правилата и нормативите за прилагане на общия устройствен план на град Варна в позиция 6 жилищна устройствена зона с ниско застрояване в природна среда с индекс ЖМ1, като се добави втори ред за устройствена зона местно Свети Никола със следните показатели. Максимална плотност на застрояване 25%, максимална интензивност за застрояване 5.06, максимална озеленена площ 70%, минимална част за озеленяване с дървесна растителност 1/3, максимална кота корниз 7 метра, като показателите от втори ред се отнасят за местно Свети Никола съгласно решение 24.05.10 на Общински съвет Варна по протокол 24 от заседание проведено на 23, 24 и 30 юни 2010 година. Както и в раздел 4 в правилата на нормативите за прилагане на общия устройствен план, в член 16 да се добавят 3 нови алинеи 4, 5 и 6, които са след заседание на комисия по архитектура, както следва. Алинея 4. Не може да се променя предназначението на съществуващите озеленени площи или части от тях в урбанизираните територии, реализирани съгласно предвижданията на общите устройствени планове. Не може да се променя предназначението на алинея 5.
Не може да се променя предназначението на територии, поземлени имоти, попадащи в границите на устройствените зони и самостоятелни терени по член 21, предвидени за отделени площи, които не са реализирани, освен на части от тях за изграждане на елементи на техническа инфраструктура или на специални обекти, свързани с отбраната и сигурността на страната. Алинея 6. Промяната на предназначението на територии, поземлени имоти по алинея 5 се разрешава след обществено обсъждане по общия от общинския съвет решение и приемане с мнозинство от 2/3 от общия брой на съветниците. Колеги, чухте изчетения, коригиран, напомнен текст, имате думата за мнение. Съгласен съм да гласувам, искам само да караме на общество. Ние направихме две решения на общинския съвет, касаещи ми със Салтана в различни поправенци. Едното беше Салтана в частта си до Алия Сисай, където приехме изключение, а последващото по време решение на общинския съвет е за целия Салтана от Шоковия канал до Голчивата чиста, където ние не приехме изключение. Не приехме изключение, когато гласувахме предложението за целия Салтана. Какво предложение за решението предпомним, то е предложението? Момент да се разкажа. Ви почетахме текста на това, което е решил общинския съвет. Но последващото решение е за целия Салтана, където ние не коментирахме изключение. Преди малко гласувахме предложение с Салтана. В момента вече ще гласуваме проекта за решение. Знам, госпожа Сепарушева, но го коментирам, че когато наложиха да гласуваме за целия Салтана, гласуваме целия Салтана, може да чуем и да видим записа, където се казва, че всичко се забранява. А това е последващото решение. Но в друга точка и за част от Салтана. Еми не, за това предгласуваме за целия Салтана. Вижте го записа. В тази връзка, дали ги бих да атакуваме, когато сме направили две решения за една съща вещ, едното с другото без изключение. Просто казвам, че някой може да го подложи това като атака и да забравя процедура. Така ли иначе, проблемът с отхорите? Първото предложение на господин Гостанов беше във връзка и с предварителния проект и от 2008 това, което е коментирано за местността от една граница за ЗП да бъде до Алея Дала. Предложението на господин Плотник беше за цялото местността от една страна, така или иначе беше предложението, от тяхна страна също беше подкрепено предложение на безключение. Процедурно предложение. Това е процедура. Първо, господин Тонев предлага да прегласуваме на това гласуване 25 на 25, за този текст обредено. Ти го разясня, за да ми стане ясно на мене самия, на себе си го разясня. Сега, че ако ние искаме, може да го прегласуваме, ако искаме не. По-важното е следното. Да си кажа. Общия устройствен план е закон. Но като всеки закон, той подлежи на актуализация. Той подлежи на промени. Дори преди малко, господин Сепарушева прочете начините, по които стават промените. Това не е бич, каторга, затвор и нещо подобно, в което съваряме къщите на хора, когато искаме да бъде зелен града или обратното, искаме да изсечем гората, за да направим курортни комплекси. Силата на общия устройствен план и в тези решения е баланс. Дали сме го намерили или не, най-добре ще покажи пътиш. Защото този общия устройствен план 82 година беше също така много силен и аз също съм гледал в неговата цяло, само да му стигне инвестиционната политика. Така че всички драми за това, че се варят къщи някъде, в някоя местно стоят, че бъде зелени територии, или някъде се съсече гора, за да се прави курортен комплекс, са силно преувеличени и не присъстват в документите, касаещи общия устройствен план, който ще гласува. Затова аз лично ще подкрепя този общия устройствен план. Иначе мога да се присъединя към народа. Това аз там нека е кузно, че гласува против 10 градина. Ама това вече не зависи от нас. Това е така, че се оставим това. Колеги, процедурно предложение, прегласуваме така изчетеното съгласуване на общия устройствен план, така че който е за така направено предложение, може да гласува. Имаме ли някой против? 27. Някой проблем? Да, не виждам. Въздържали се? Да, бе. Също не виждам.
Преди да обявя резултата, имаме предложение на господин Гуцанов за предложение към Министерството на културата. За резултата, за направеното предложение, 43 гласа, без против и въздържали се, Общинския